Какво правим с оценката на риска? Вие виждали ли сте вашата оценка на риска? Да, а познавате ли я? И преди обаче да започне оценката на риска, какво трябва да направим? И да организираме. Защото ако ние организираме, ти събираме на информация. Не, аз ставам вече така. Кой е правител на оценката? Ви служба са по-трудовете. Но добре. И те ли пая там какво правят, носят ни топа. Тома, бе. Тома. Тома ми носят. И отпред има една програма за оценяване на риска. И ние утвърждаваме. Ама вече сме направили. Ама тя, нали... Не е ли там тази програма, нали, някъде трябва да бъде в началото, преди да започне работата по оценяване на риска. А не накрая да го имаме просто като нещо, което да не липсва при една проверка от инспекция по труда. Така че всъщност днес това, което съвсем накратко като акцент искаме да направим за вас е колко е важно планирането за тази цел, нещо, което още в началото би трябвало да започнем. Цел без план е просто пожелание. Важи за всичко. Говорим се за организация. Ние да знаем как ще планираме всичко това, да го опишем във фирмени документи и съответно по-нататък да следим за спазването. И затова се спряхме на това да погледнем какво пък пише, че трябва да съдържа програмата за оценяване на риска и какво може би означава това, което са написали законотворците. Да видим. Вижте, това е наредба 5 от 99-та година за реда, начина и периодичността на оценката на риска. Казва, че работодателят утвърждава програма за оценяване на риска, т.е. планиране как да се свършат дейностите по оценяване на риска. Това са колко точки ни бяха? 9 точки. Или по-малко. Организация и координация на дейностите. Според вас, знам, че се поморихте, но какво означава това? Какво свързваме организацията и координацията на дейностите? Какво бихте включили вие в една такава точка, когато планирате извършване на дадена дейност? Каквато и да е? Тази оценителите е по-нататък. Ако е за фирма, обаче ако е за обект, просто го прави органът на безопасност и здраве. Но той трябва да получи информация от различни лица, нали? Нали, ще е ПБЗ-то от възложителя, това с каква сметка беше, стойностно количество на сметка, примерно може да има какви са дейностите, специфични изисквания, начин от някъде. И тогава, тук може да кажем кои са ангажираните лица, които да бъдат запознати, че в някакъв момент добре, окей, ОБЗР ще се обади, ще каже, човек, трябва ми това и това и това. И той да е запознат и да го даде, а не, ама сега ли, ама туй, ама оно и т.н. Подходи и методи. Методи, колеги. Какво? Ами, един въпрос, който ще размишляме другата седмица. По дейности или по длъжности? Защото това не е по подръзи. Това не е по подразбиране, че по длъжности се прави. На всички ли от вас по длъжности се оценявате? Да. Или някой има дето да е по... Строителството е по дейности. Там даже изрично в наредба 2 така е планирано, че е по дейности. Макар, че приемат и по длъжности, нали не се заяждат. Или правиш и двете. Да. За всеки случай. За всеки случай за обект по дейности. Но това е въпрос всъщност на преценка. Нищо, че е наложена практика. По-лесно става копи-пейста за това. Съжалявам да го кажа, нали, по длъжности, но не така. Но каква методика? Методиката на службата по труда на медицина. Одобрена от работодателя. Но може да е все пак. Одобрена от работодателя, запознати хората. Сега, това с подходящите вече е виш пилотаж, както се казва. Оценители на риска. Службата по труда на медицина. Ама добре, да е службата, ама все пак. Искам да знам аз кои са тези хора от службата по труда медицина. Само доктора ли ще дойде да ми прави оценката на строителния обект? Или пък инженера ще дойде да ми прави оценката в лечебното заведение? Че някак, нали, странно, а? Колкото и да смятам, че съм добра, на едно лечебно заведение или нещо свързано с такива, особено с диологични агенти или
микробиологична лаборатория, ами няма да я направя. Веднага тук е докторката, нали, ще трябва да даде информация и знания. Нали, има неща, които все пак не са достижими за колкото и да е голям експерт. Кои са тези хора? Ресурси. За какво може да се наложи да се плаща? Допълнително. Измервания. Най-малкото измервания. А за нещо друго? Ами не е то в договора да се оправим. Транспорт, може да е свързано с осигуряване на транспорт. Това е и към координацията. Как ще се осигури примерно по обекта, нали трябва да отидат оценителите, как ще организира това. Придружаващи лица. Няма ги пуснете да са в турна там из предприятието и да не знаете какво правят. Времето ресурс ли е? Да. Еми значи този, когато аз примерно отида за целите на оценката на риска, нали, някой трябва да отдели от времето си да ми обърне внимание и да ми обясни първо, второ, трето, процеса и така нататък. И това трябва да е заложено, да знаят хората, че ще отиде някой, трябва да ми обърне внимание и да си поговори с мен. Информация, обучение и консултации на оценителите, тук вече работата, но за информацията. Каква информация? Паспорти, анализ на... Инструкции за експлоатация, анализи на здравно състояние, анализи от трудови злополуки, аварии, ако са се случвали, друга документация, инструкции, които са примерно или информационни листове за безопасност, документация на лични предпазни средства, всичко това са документи, които са някъде там и са, могат да бъдат при различни лица. Ние имаме такъв случай, оценка на риска за ограничени пространства, специфична оценка. Един резервуар за киселина, нов и трябва да се прецени ограничено пространство ли или не. И въпросът е, тук ще се наложи ли някога да се влиза поради някаква причина? Ами не знаем, той е съвсем нов. Добре, къде е документацията на производителя? Човека, който отговаря там, казва, ами те в проекти сигурно е. От проекти казват, а не, ние сме дали на експлоатацията. И... Някой път въобще не сме получили. Ето това предварително. Срокове. Вие питате ли кога ще стане оценката на риска? Когато е по план, не извънредно, в други ден не трябва. Или пък за обекта той е почнал да ли прави оценка. Просто нали, планирана оценка и за актуализация и така нататък. Казвате ли след? И казвате ли след колко време ще получите тази оценка, ако искате да бъде готов правилен? Някога питате ли? Когато не е спешно, не говорим за извънредните ситуации, така да се каже, когато спешно ти трябва за вчера. Когато си е по план, да кажем, нали? Ще правим, ето 5 години са минали, примерно 5 години ви е заложено и тази година ще правим актуализация на оценката на риска. Залагате ли кога? И до края на годината трябва да има някакъв, нали, има някакъв срок до края на годината. Ако са различни площадки, кога? Да се знае кога ще ходят хората. Ние да сме в едно постоянно очакване, че може да дойдат случайно оценителите тук да ни оценяват. Да знаем кога ще се случат тези неща. Консултации с работещите. Кога? И как? Как се правят консултации с работещите за оценката на риска? Анкета, добре. Анкета, това трябва ли да се организира? Анкетата. Колко време ще отнеме? Как? В писмен вид ли ще бъде? Електронен вид ли? Защото някъде може в електронен. Ние сме правили примерно в електронен вид, само с основно нали, офисни работни, не основно ми всички с офисни работни места. В електронен вид много бързо се обработват резултатите, като го направиш. Не в електронен вид пак да се попълваш от Word-а, нали, буквално електронен вид говорим. А може да е на хартия, кой ще ги дава, кой ще ги събира и така нататък. Това трябва да се организира, нали така? Ако са други консултации, примерно, възможно е правим оглед, разговаряме и така нататък, изготвяме една чернова, да я наречем на оценката. Дава се в съответното звено,
на ръководителя, той може и на работещите, какво би казала, да посочи, да се разгледа и да върнат с бележки. Нали? Това сме го правили. Някой път бележките не са много качествени, но някой път са качествени. Нали? Но това да се маркира, защото нали, е необходимо време и организация за това нещо. А, 7 или бе докторка е само? 7, 8. Ето вижте, това са неща, които да се планират, но как става, ако се напише програмата и в нея са описани, помислили сме, много по-лесно става, ако погледнем на оценката на риска като на един инструмент, който ни казва и ни дава информацията какви мерки да предприемем и как да ги контролираме. Знам, че оценката е някъде на 9-та глуха понякога, но подхождайте към всичко по този начин. Как ще го направим реално? По време на обученията на ръководители и на хора, провеждащи инструктажи, и на обученията на комитета по условия на труд, на едните ежегодно, другите на 2 години, дори вие вътрешно фирмено да си ги правите, хайде добре, да не са 6 учебни часа, ако ще два да са само, нали, час и половина, и половин час ако ще, хайде няма да не задълбаваме, но вместо да се приказват общо приказки, вместо да се чете там наредбата за инструктажите, дискутирайте, има ли въпроси, знаете ли как да извършите или какво си. Вие сте забелязали проблеми. На последното обучение, да кажем, което правихме, ние го направихме така, за провеждането на инструктажа, че те трябва да могат да задават въпроси по време на провеждане на инструктаж. Нали? Не само да говориш на хората, да, да зададеш 3 въпроса, с които ще стане ясно, знаят ли или не знаят, трябва ли да им говориш още или си доволен, че вече знаят. И така, задачата беше те да се измислят по 3 въпроса по там 10 теми. Първо, че така се обхвана повече. Но интересното беше, че по един от въпросите, който беше измислен, свързан с лото система, тази безопасна поддръжка, да го наречем, опасни енергии, въпросът го зададе човекът, нали, останалите се опитват да отговорят, и възникна спор. Оказа се, че процедура е ясна, добре написана и изведнъж 3 различни мнения като отговор на въпрос. Хората, които правят инструктаж, не бяха един с друг, не бяха съгласни. Което, ако по тази форма, нали, се направи обучението, да кажем, излизат, нали, или вие задавате въпроси и съответно виждате къде идват проблеми на ситуации, може да. По-лесно е, разбирате ли? Много по-лесно е. Пък и лесно се правят такива обучения. Ние сме много доволни с докторката. Хората да си измислят въпроси, сами си измислят, сами си измислят въпросите, сами си отговарят. Нашата роля е коректор да сме. Нали, да допълним или да поправим, нали, защото това е важно, е трудната част, защото трябва да има знанията, нали, и по фирмените процедури, и по нормативните изисквания, за да бъдеш коректора. Така че, нали, изглежда лесно, но е трудно същото време. Защото някакъв път да застряват въпроси и трябва да можеш да отговориш. И така, това има преди, просто да използвате фирмените обучения, дори и ви да ги правите, точно и такива неща, свързани с организацията, да се намират къде са проблемните места.